Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала. Днес ще говорим за една изключително наболяла и буквално живото променяща тема, която вълнува хиляди семейства в цялата страна. Става въпрос за потенциални удръжки от вашите пенсии, които могат да достигнат до цели 30%, а в някои случаи дори да се наложи да връщате вече получени суми. Това не е просто слух, а реалност, пред която са изправени мнозина в момента или ще бъдат в най-близко бъдеще. Информацията, която ще чуете днес, е от критично значение и пряко засяга всеки един пенсионер, както и неговите близки. Затова ви призовавам да останете с мен до края на това видео, да го споделите с всеки, когото познавате и най-важното, абонирайте се за канала още сега и оставете един палец нагоре, за да подкрепите работата ни и да помогнете тази важна информация да достигне до повече хора. Основният проблем, пред който сме изправени, е свързан с преразглеждане на пенсии и други социални обезщетения, което Националният осигурителен институт или НОИ извършва с нарастваща интензивност. Доскоро много хора възприемаха пенсията си като фиксирана и сигурна сума, която веднъж определена остава такава до края на живота им, освен при индексации или преизчисления по тяхна инициатива. Практиката показваше, че НОИ извършваше проверки, разбира се, но те не бяха с такава честота и обхват, както ги виждаме сега. Надплатените суми, ако имаше такива, често се откриваха с закъснение и понякога се стигаше до погасяване по давност или по-леки форми на възстановяване. Сега обаче ситуацията е различна. Националният осигурителен институт засили контрола си значително, използвайки модернизирани информационни системи, кръстосани проверки с други държавни институции, като Националната агенция за приходите, НАП, Агенцията по заетостта и дори с осигурителни институции от други държави, членки на Европейския съюз. Това, което се промени, не е толкова изцяло нов закон, колкото засиленото и по-стриктно прилагане на съществуващите нормативни актове и разпоредби на Кодекса за социално осигуряване. Но и все по-често и по-бързо открива неправомерно получени суми, независимо дали това е станало поради грешка на администрацията, поради небрежност или съзнателно укриване на факти от страна на пенсионера. И когато такава надплата бъде открита, тя подлежи на възстановяване. Механизмът за това възстановяване често е чрез удържане на до 30% от месечната пенсия до пълното погасяване на задължението. Нека сега навлезем в същността на проблема и разберем кой точно трябва да се притеснява и кой може да бъде спокоен. Това е много важно, за да не създаваме излишна паника, но и да информираме тези, които са засегнати. Първо, кой трябва да се притеснява? Преди всичко, това са лицата, които са получавали или получават пенсия за инвалидност и същевременно са осъществявали трудова дейност или са имали доходи от друга стопанска дейност, без да са уведомили НОИ за това или без тези доходи да са били съобразени с правилата за комбинирана на пенсия и труд. Например, някои видове пенсии за инвалидност са определени при положение, че лицето е с намалена работоспособност над определен процент и не полага труд. Ако такова лице започне работа, дори и на граждански договор, дори и за кратък период, дори и за малка сума, то е длъжно да уведоми НОИ. Неуведомяването води до надплащане на пенсията за периода на полагане на труд, тъй като размерът ѝ е трябвало да бъде преизчислен или дори спрян. Ето и един конкретен пример, за да стане по-ясно. Представете си Гежа Петрова, която получава пенсия за инвалидност в размер на 600 лева месечно от 2020 година, която е определена на базата на 80% трайно намалена работоспособност и невъзможност за полагане на труд. През втората половина на 2023 година тя решава да си докара допълнителни доходи и започва да работи като консултант по граждански договор за фирма А за период от 6 месеца, получавайки по 300 лева чисто на месец. Гежа Петрова не уведомява НОИ за тази си дейност, тъй като смята, че гражданският договор не е истинска работа или че доходите са прекалено малки, за да имат значение. След около година, през 2024 година, при извършване на кръстосани проверки между НОИ и НАП се установява, че Гежа Петрова е получавала доходи от граждански договор, НОИ изпраща уведомително писмо, в което посочва, че за периода на работа е имало надплащане на пенсията и, тъй като не е отговаряла на условията за получаване на пълния размер, сумата, която Гежа Петрова е получила неправомерно за 6 месеца, възлиза на 1800 лева, 6 месеца по 300 лева надплатена сума.
тъй като може би е имала право на друг размер на пенсията или изобщо не е имала право на пенсия за инвалидност докато работи. Но и съобщава, че тази сума ще бъде удържана от бъдещите и месечни пенсии, като удръжката ще бъде до 30% от размера на основната й пенсия, докато не се възстанови цялото задължение. При 30% удръжка от 600 лева, това прави 180 лева на месец, което означава, че на Гежа Петрова ще й се удържат по 180 лева за следващите 10 месеца, което ще свие месечния и бюджет значително. Вторият случай, при който хората трябва да внимават, е свързан с получаване на семейни пенсии или добавки за деца, които са се променили. Например, ако дете, за което се получава добавка, навърши определена възраст, завърши образованието си или започне работа и тези промени не са били своевременно декларирани пред НОИ. Ето още един пример. Ген Иванов е пенсионер и получава, освен своята пенсия, и добавка за дъщеря си, която е студентка. Добавката се изплаща до навършване на определена възраст или до завършване на редовното обучение. През май 2023 година дъщерята на Ген Иванов успешно завършва бакалавърската си степен и започва работа от 1 юли същата година. Ген Иванов обаче забравя или не знае, че трябва да уведоми НОИ за промяната в статуса на дъщеря си. НОИ продължава да изплаща добавката за още няколко месеца. Едва при годишна проверка на данните с регистъра на НАП или при изпращане на ново удостоверение от висшето училище се установява, че дъщерята вече не е редовен студент и дори работи. Надплатената сума за добавката за този период ще бъде изискана обратно от Ген Иванов. Ако добавката е била 100 лева на месец и е била изплащана неправомерно в продължение на 6 месеца, това прави 600 лева, които ще трябва да бъдат възстановени чрез удръжки от пенсията му. Третия случай за притеснение е за пенсионери, които получават пенсия от 2 или повече държави, особено ако една от тях е България, а другата е държава членка на ЕС. Съгласно европейските регламенти, осигурителните институции си обменят информация, но този процес често е бавен. Българският НОИ често изплаща авансово пенсия на лице, което е работило и в чужбина, докато не получи окончателни данни за размера на чуждестранната пенсия. Ако в последствие се окаже, че чуждестранната пенсия е по-висока от очакваното и съответно българската пенсия е била надплатена, разликата ще бъде изискана обратно. Да вземем за пример Гежа Димитрова, която е работила дълги години в Германия и е придобила право на германска пенсия, но е имала и стаж в България. Тя подава документи за пенсия в България, но и започва да й изплаща временна българска пенсия, докато изчаква окончателните данни от германската осигурителна институция. Процесът отнема около година. През това време НОИ ги изплаща по 500 лева българска пенсия. Когато пристигат окончателните данни от Германия, се оказва, че германската й пенсия е доста висока и съгласно регламентите, българската пенсия е трябвало да бъде редуцирана до 200 лева месечно, а не 500 лева. За годината, през която е получавала авансово, тя е получила по 300 лева на месец повече. Общо 3600 лева надплатена сума. Но и ще изиска тези 3600 лева обратно, като започне да удържа по 30% от актуалната й пенсия, докато не се възстанови цялата сума. Това може да отнеме повече от година и половина. Четвъртият важен случай е когато надплащането е резултат на административна грешка от страна на НОИ, но тази грешка е била очевидна и пенсионерът е бил длъжен да я забележи или да подаде сигнал. Ако, например, някой изведнъж започне да получава двойно по-голяма пенсия без никаква видима причина и не уведоми НОИ за това, от него също ще бъде потърсена отговорност за надплатените суми. Тук е важен елементът на очевидност на грешката. Ако човек е могъл да разбере, че нещо не е наред, се приема, че е действал недобросъвестно. Кой не трябва да се притеснява? Като цяло повечето редовни пенсионери, чието обстоятелства не са се променяли съществено, чиято пенсия е изчислена на базата на изцяло деклариран трудов стаж и осигурителен доход и които не са получавали специфични добавки, свързани с допълнителни условия, могат да бъдат сравнително спокойни. А ако пенсията ви е била изчислена веднъж и от тогава не е имало промени във вашия трудов статус, семейно положение или не сте получавали обезщетения от чужбина, то вероятността да бъдете засегнати от подобни удръжки е минимална. Но и не извършва масови ревизии на всички пенсии без конкретен повод или сигнал. Сега да преминем към втората основна част – изключенията от правилата, потенциалните капани и неочевидните нюанси, които могат да окажат влияние върху вашата ситуация. На първо място, изключително важно е да се знае, че съгласно българското законодателство има давностен срок за търсене на надплатени суми. Този срок е 5 години.
Това означава, че НОИ не може да изисква обратно суми, които са били надплатени преди повече от 5 години, освен ако не става въпрос за съзнателно укриване на факти, което подлежи на доказване по съдебен ред и може да удължи този срок. Ако НОИ ви изпрати писмо, в което иска възстановяване на суми от преди 7 или 8 години, вие имате право да възразите, позовавайки се на давността. Това е критичен момент, който много хора пропускат. Разбира се, ако става дума за измама, давността може да не важи или да започне да тече от момента на откриване на измамата, което е различен казус. Вторият неочевиден нюанс е възможността за разсрочване на плащанията. Ако сумата за възстановяване е твърде голяма и удръжка от 30% от месечната ви пенсия, би довела до крайна нужда или би застрашила основните ви екзистенциални нужди, вие имате право да подадете молба до НОИ за разсрочване на плащането на по-малки месечни вноски. Това е изключително важно, ако се окажете в подобна ситуация. НОИ трябва да разгледа вашата молба и да вземе предвид вашето финансово и здравословно състояние, както и броя на членовете на домакинството, за да определи дали може да удовлетвори искането ви. Много често при надплатени суми, които надхвърлят няколко хиляди лева, това е единственият разумен изход. Третия капан е свързан с уведомяването. Както вече споменах, голяма част от проблемите възникват, защото пенсионерите не уведомяват НОИ при промяна на обстоятелствата. Хората често не знаят или не си дават сметка, че са длъжни да го правят. Например, ако получите известие от ТЕЛК за промяна на процента на инвалидност или ако започнете да получавате допълнителни доходи, ако се промени броят на членовете на семейството ви, за които получавате добавки, или ако започнете да получавате пенсия от друга държава, за всички тези промени сте длъжни да информирате НОИ в определени срокове. Неизпълнението на това задължение, дори и по незнание, често се тълкува като недобросъвестност и води до изискване на надплатени суми. Затова най-добрият съвет тук е: при всяка промяна, която може да повлияе на размера или правото ви на пенсия, свържете се с НОИ. По-добре да попитате един път повече, отколкото да се окажете в неприятна ситуация. Четвъртият нюанс се отнася до съдебните дела. Ако смятате, че НОИ е допуснало грешка, че изискването е неправомерно или че има нарушения в процедурата, вие имате право да оспорите решението пред съда. Това обаче е сложен процес, който изисква специализирани правни познания и често ангажирането на адвокат, което пък е свързано с допълнителни разходи. Важно е да знаете, че ако решите да оспорвате по съдебен ред, трябва да спазите всички законови срокове за обжалване. Не чакайте последния момент. И така, какво да направите, ако получите писмо от НОИ с известие за надплатена сума и удръжки? Ето няколко конкретни и практически стъпки, които трябва да предприемете. Първа стъпка – не паникьосвайте. Получаването на такова писмо може да бъде стресиращо, но е важно да запазите спокойствие и да действате рационално. Прочетете писмото много внимателно, разберете точната причина за надплащането, кой е периодът, каква е сумата и на какво правно основание се изисква тя. Много често в писмата на НОИ се цитират конкретни членове от Кодекса за социално осигуряване. Запишете си тези членове и се опитайте да разберете какво означават. Втора стъпка – съберете всички свързани документи. Това включва трудови договори, служебни бележки, удостоверения за трудов стаж, медицински експертизи от ТЕЛК-НЕЛК, банкови извлечения, удостоверения от учебни заведения, ако става въпрос за деца, както и всякаква кореспонденция, която сте водили с НОИ или други институции. Колкото по-подготвени сте документално, толкова по-добре ще можете да защитите своята позиция. Трета стъпка – потърсете професионална консултация. Не се опитвайте да се справяте сами, особено ако казусът е сложен. Можете да се обърнете към адвокат, който е специализиран в областта на социалното осигуряване. Такъв юрист ще може да анализира вашия случай, да провери дали има основания за оспорване на решението на НОИ, например дали има грешка в изчисленията, дали е изтекла давност и да ви даде най-добрия съвет за действие. Ако нямате възможност за адвокат, опитайте да запишете час за консултация с експерт в НОИ. Нека ви разяснят подробно ситуацията и да ви покажат конкретните документи и разчети, на които се базира тяхното решение. Четвърта стъпка – подайте писмено възражение или молба за преразглеждане, ако смятате, че грешката не е ваша, че сумата е неправилно изчислена или че има давност. Важно е всички комуникации с НОИ да бъдат в писмена форма, с входящ номер, за да имате доказателство, че сте действали в срок. В писмото си изложете своите аргументи ясно и приложете всички документи, които подкрепят вашата позиция.
Пета стъпка. Ако сте длъжник и НОИ е прав в своите изисквания, но сумата е голяма и удръжките от 30% ще ви затруднят сериозно, поискайте разсрочване на плащането. Подайте писмена молба до НОИ, в която обяснете вашето финансово затруднение, приложете доказателства за ниски доходи, високи разходи за лекарства, кредити и т.н. Поискайте да ви бъде определена по-ниска месечна вноска, която да е по силите ви да плащате. Уважаеми зрители, надявам се, че тази подробна информация ви е била полезна и ви е дала яснота по един толкова чувствителен въпрос. Не забравяйте, че информираността е вашата най-добра защита. Бъдете бдителни, следете промените в законодателството и най-вече комуникирайте активно с Националния осигурителен институт при всякакви промени във вашия личен или професионален живот, които биха могли да се отразят на размера или правото ви на пенсия. Не оставяйте нещата на случайността. Споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Получавали ли сте подобни писма? Какви са вашите преживявания? Вашият опит може да бъде ценен за други хора. Ако видеото ви е харесало и е било полезно, моля, оставете един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропускате нашите бъдещи анализи и съвети. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!